Ей, здравей, дами и господа, аз съм Васко и добре дошли в моят канал. Днес отново е неделя и днес отново ще гледате видео за анимации. Днес съм приготвил 5 мръсни шеги във време за приключения. Така че обещанията си ги спазвам, обаче нещо ви и вашите не. Значи, над 60% от хората, които ми гледат контента, не са се абонирали за канала. Затова, моля, всеки, който гледа това видео, да се абонира за канала и да пробваме да станем 30 000 до края на месеца. Просто нека пробваме, окей? Okay? И нека пробваме да съберем този път 2000 харесвания на това видео, за да видим как мачкаме лайк бутона. Също така, последвайте ме и в Instagram. Извинявам се, но нещо, контента за анимации спиде. Не мога да намирам много мръсни шеги, не мога да намирам много теории. И в момента съм малко в безисходица. Надявам се и за другата неделя да успея да намеря някакъв контент. Силно се надявам за това. Така че е време да започваме с 5 мръсни шеги във време за приключения. Номер 5. В тази шега Джейк обяснява на Фин за връзките и му показва през какви етапи трябва да мине, докато е в една връзка. Така, в първи етап, естествено, той казва, че това е прегръщането, да се гушкате. Втория, тази дума смучинг ли, каквото и да е там на English Mingish, аз не знам, но предполагам означава целуване. След това показва някъде по средата, че вече ще си разкрил толкова много от тайните на, на момичето или на жената. Не я знам, окей. Okay. И да, след това Фин просто го пита, добре, а какво означава последното ниво? Което всъщност всички се досещате, за да стигнеш до база 3 или както в детските филмчета преди години се казваше, просто за да успее да изчука, трябва да стигне до последното ниво. И да, Фин му казва, не питай за него и общо взето не се занимавай никога с това в последно ниво. Естествено Фин отговаря, че не го разбира. Да, лек хумор, лек такъв специфичен хумор, дето и на мен ми отне малко време да го схвана. Но да, продължаваме с шега номер 4. Следващите шеги са по-добри. Така, шега номер 4. Тук Фин и Джейк се крият в дома на Марселин. Джейк изпраща Фин да види какво се случва с Марселин. Нямам си идея какво се случва в този епизод заради това, не знам защо са там. Но тя тъкмо влиза да се къпе и когато той си надига главата, той я вижда напълно гола. Затова, както вижда, целя се изчервява и бързо притичва отново при скривалището, където са скрили с Джейк. Джейк го пита какво стана и Фин отговаря, че просто няма да се върне никога повече там. Явно много бързо е свършил или се е надървил много бързо. Поради причината, че все пак може би това е единството момиче, който вижда гол, тъй като нещо с принцеса Бъблгъм не му се получава. Отиваме към номер 3. Тук с Фиона и Кет, мисля, че бяха героите в този епизод, в който някакъв принц, мисля, че отново Бъблгъм принц, кани принцеса Фиона в неговата спалня. До тук виждате как се развиват нещата им, преди той кани в спалнята, заключва вратата. Всичко така, са розички насякъде, изглежда сякаш искат да се боцнат. Обаче, по едно време се превръща господин Бъблгъм принца се превръща в ледената кралица. Нази с песента, тя не може да обича, не познава любовта. Добре, трябва да спрапе. Както и да превръща се тук в Айс Куина и замразява и напада принцеса Фиона. Обаче Кет чува всичко това, като чува писъците на Фиона, той си мисли, че принца се опитал да изнасили и заради това тръгва нагоре да бяга. След това, когато той влиза в стаята разгневен, вижда как роклята на принцесата е скъсана и наистина си мисли, че той я е изнасилил и тръгва да го напада. Но Фиона го спира и му казва, че просто е била ледената кралица. Да, тази шега е готина. Харесва ми. Наистина, тези двете ми харесват, четвъртата и третата. Много добре са направени. Отиваме към шега номер 2, както и тази ми харесва. Тук Джейк се извинява на Ей, забравих името. Ей, извинявам се, че забравям имената. Просто не съм гледал. Гледал съм супер много, обаче наистина не мога да помна всички имена. Както и да е. Той казва на неговата приятелка, че той се извинява и се, че е хапал. И тя му отговаря, че всъщност тя иска той да я хапе. Така по-первезничко. И той естествено се изчервява
защото да, аз обичам да хапя. Продължаваме към номер едно. Номер едно е не толкова, мисля, че добра шега, в която просто разговора е много интересен и важен, ако гледате епизода. В този разговор Фин буквално отива при принцеса Бългънг и вика: горещо е, напъхай си го в устата. Да, това звучи много така хубаво. Тя казва, че защо е такова, той вика: моля те, напъхай си го цялото в устата. Което отново звучи по един такъв первезен начин. И след това тя като го лапа, се чува се едно лапа пишка. И да, това е шегата, няма много обяснение за нея. Та хора, благодаря за гледането на този епизод. Надявам се клипът ви е харесал. Ако е така, струшете лайк бутона, абонирайте се за канала, абонирайте се, цъкнете камбанката, всички да се абонират. И ме последвайте в Instagram. И извинявам се за това, че някой път забравям имената на героите. Някой път бъркам това, което се е случило точно в епизода. Съжалявам. И имам пред, аз няма как да помня абсолютно всички епизоди на Време за приключение на SpongeBob или нещо. Даже някой от тях не съм ги гледал. Така че просто няма как да помня абсолютно всичко. Затова извинявам се, че забравям такива неща. Съжалявам. Щом го приемате толкова навътре. Това, че вие в момента сте така по-запознати, защото наскоро сте гледали примерно всички тези епизоди. Аз съм ги гледал преди години и просто няма как да ги помня. Така че хора, благодаря за разбирането и чао-чао. Ще се видим, когато се видим.